Здравейте, приятели! Днес съм решила да направя една рецепта и това да сложи началото на поредица от клипове в моя канал. Тази поредица от клипове в моя канал ще се казва Готвим с Габи. Поне така съм решила. Или готвиш с Габи, не знам, ще го сложа тук или тук. Най-евентуално да е тук. Сложа името на поредицата, както и хаштага ми в Instagram. Ако се опитате да пресъздадете нещо от моя канал, можете да го качите в Instagram и да сложите този хаштаг, за да мога да го видя по-лесно, да го намеря и да харесам снимката. Да, ако ви е интересно да видите какво точно ще правя, и не знам, ако ви е интересно да въобще такъв клип, ако ви е интересен, продължавайте да гледате. Така, в купа голяма съм решила да сложа кисело мляко. Аз използвам това на Total Milk. С една кафяна лъжичка, искам да кажа. С кафяна лъжичка сода. Патрина лъжичка. Някой е забравил да махне предната лъжичка. Така. Слагам тук вътре. И разбърквам. Разбърквам хубаво млякото с содата. Така. И го оставям да шукне това нещо. Ставам го на страна. Така, чакам да шупне. Ще видим. Започва да шупва долу-горе. Така, първо, след това слагам брашно. В един буркан имам брашно, но ще ми трябва много повече от това брашно. Затова тук съм си подготвила. Ходих до магазина преди малко и си взех брашно. 2 пакета имам, този е 1 кг. Използвам брашно, пшенично брашно. Не знам колко. Не знам, може би е тип 500, не знам. Така, да проверим дали е шупнало. Шупва. Така, слагаме млякото тук в купата. Или не съм го разбъркала както трябва. Шупна. Yes. Шупна, ето вижте. Надявам се да можете да видите балончетата, които се образуваха. Така, изсипваме вече шупналото мляко в купата. Чакайте, че вие не виждате какво точно правя. Така. С лъжичката взимаме и събаряме цялото мляко. Млякото, забравих да ви кажа, ще може да е около половин кофичка. Да. Така, ето, слагаме след това. По принцип, в рецептата се слага настъргано сирене, настъргано масло и настърган кашкавал. Но тъй като аз няма да правя, забравя да кажа рецептата каква ще е. Рецептата е за солени круасанчета, но аз няма да правя солени круасанчета. Решила съм да експериментирам и от тази рецепта да направя нещо като мини питки. Ако искате да видите как точно се правят, може да продължите да гледате видеото до не знам до коя част на видеото ще стигнем до правенето на тези питки. Но да, ако наистина искате да видите как точно ги правя, можете да продължите да гледате. Така шупна млякото, всичко е наред.
Слагаме 4 чайни чаши. Аз използвам такива. Добре. Слагаме толкова брашно, 4 чайни чаши, но не ги изсипваме тук вътре, а ги изсипваме в една отделна купа, тъй като това брашно ще ни трябва докато бъркаме, но да, ще видите нататък в видеото. Така, аз лично реших да ползвам такава купа, защото има такова. Не е задължително вашата купа да има такова нещо, просто на мен е по-лесно. И вместо да си играя с лъжичката, си я ставя настрани, направо сипвам с прокана в чашата. Добре, това брашно нямаше пълна чаша брашно, затова ще отворя пакета с брашното. Така, тук сипах вече 4 чаши чайни брашно. Това оставяме настрани и си взимаме отново тук купата. Така. Аз нямам масло, затова ще използвам маргарин, който съм оставила малко на стънна температура. В рецептата се използва 200 грама масло, но тъй като аз нямам масло, реших да използвам, тъй като не ми трябва много масленост, съм решила да използвам само 2 супени лъжици, най-много 3 от маргарина. Тъй като... Да, знаете защо не слагам? Аз лично реших да сложа 2. Аз сложих 2. Просто реших да сложа толкова малко, защото не ми трябва кой знае колко много масло. Нали, но... Да, мисля, че ме разбрахте. Така. С тази лъжичка вече нямаме работа. Така, слагаме я тук. И сега ще си сложа, ще си взема, имам една гумена шпатула, която изглежда ето така. И ще разбъркам содата, млякото и маслото. Искам само да ви кажа, че каквото стане, ще си го изям. Ако не стане хубаво. Ако стане хубаво, ще дам на всички. Тъй като ще ми идва една приятелка на гости. И специално заради нея и заради моето семейство правя това. Правя този опит. Дали ще стане не е гарантирано, но аз не се изкарвам като голямата готвачка. Просто това ми харесва и реших и то да стане част от моя канал. Така. Взимаме нашето брашно и купата ни и отиваме там, където ще бъркаме. Така. Ето тук. Само да затворя прозореца. Така, надявам се да ме виждате. Така, отворих прозореца. Така, използвам миксера, включила съм го в контакта. Използвам ето тези приставки, които са за тесто. Слагаме ги.
махаме нашата шпатулка и започваме да бъркаме. Бъркаме, докато се разбие нашето масло. И да, тъй като реших, че маслото няма да се разбие много добре с приставките за тесто, реших да използвам ето тези стандартните. Или по-скоро оригиналните за миксера и да видим. Екстра. Така, смених приставките, тъй като разбих добре маслото. Смених приставките от стандартните за тестото. И сега сипваме малко брашно. За да ми е по-лесно, аз ще взема лъжичка, тъй като не ми е много удобно, защото ме е страх да ме сипя цялото брашно, което е в купата, тъй като не трябва да е цялото брашно, за да може да се окаже, че идва в много брашното. И сега разбиваме. Ще се включа отново, когато направя сместа вече е готова за месене. Здравейте, ето го нашето тесто, готово е за месене. Поръсвам си плота с брашонце. Набрашнявам си ръцете. Така. И изсипваме нашето тесто ето тук. Ето, изсипахме тестото. Сега трябва да го умеся и след като го умеся ще се включа. Ето го тестото ни. Готово е вече за втасване. Меко е, както можете да видите, мекичко е. Ще го поумеся още малко. Така. И нашето тесто е готово. Вече е време да го слагаме да втасва. Знам, че е малко, но няма да правя твърде много. Мисля да го правя на питки. Няма да правя твърде много питки, затова да. Не ми трябва, честно казвам, твърде много, защото ако не ги направя както трябва и ще трябва да се хвърлят, така че да. Слагаме нашето тесто в една купа. Ето, взимаме си нашето тесто и го слагам, аз лично го слагам в купата, в която беше самото тесто. Когато го бърках, слагам го. Няма да виждате много добре. Сигурно. Ето, слагам го. Да си втасва. Така. Взимаме някаква кърпа. Няма значение каква ще бъде тя. И покриваме тестото с нея. Сега слагаме нашето тесто в хладилника за около час-два най-много, колкото се ствърди маслото, или в нашия случай маргарина, колкото да се съвземе малко, да се отпочине. Слагаме в хладилника за час-два
И след около 2 часа навиете си алармата, ако искате може да гледате някакъв филм. Аз лично не гледам филм. Сега ще почистя и след това сядам да гледам филм. Докато нашето тесто се почива в хладилника, след това пак ще се включа. Навийте си таймера, за да не се увлечете в някакъв филм или сериал. Да не се увлечете, защото ми се е случвало. И да, навийте си таймера и гледайте филми. До скоро! Ето ни отново, след 2 часа и някакви минути, там не знам. Ето го нашето тесто. Ето как изглежда нашето тесто. Сега ще го поразмеся малко, за да се възстанови, защото виждате, има такива нещица, тук като коричка, които в тази смес не трябва да ги има. Трябва да бъде гладко, както изглеждаше преди да го сложим в хладилника. Така, когато го размесваме, топлината на нашите ръце му дава някаква топлина поне и така предотвратяваме коричките пак да се върнат. Така. Ето, супер. Супер. Така. Вече няма ги вече тези корички. Ето. Чисто и меко хубаво тесто. Така. Междувременно съм включила фурната да се съгрява на 180 градуса с фурна с вентилатор, а на табичката съм сложила в хартия за печене. Така. Значи, това нещо го оформяме на руло. Колкото се може по-тонко. Искам да кажа ето така. Тестото трябва да изглежда ето така на руло. И сега ето какво правим. Това руло взимаме един нож. Ако ви е по-лесно, на мен лично ми е по-лесно с ръце. И късаме колкото искате големи да са топките. Ето. По-скоро питките да е. Така. Ако има някаква причина за коригиране, ще я оправим. Ето, аз лично предпочитам големите да ги късам на 2. Това искате да го скъсам на 2. И при мен поне излязаха 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 питки. Ще излязат. Останалите ги слагаме на страна, за да не ни пречат. Ако имате саламче или кашкавалче, можете да сложите вътре. И ето какво правим. Много е лесно, много е просто. Ето така. Само да дръпна. Така. Да. Правим една топка. Една хубава топка. Ето. Топчица. Лекичко така я притискаме. И с ножа вече правим няколко разреза. Цак, цак. Така. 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 И така. Не до дъното, само до някъде. Ето. Само слагаме ножчето. Ето, натискаме леко, без да разрязваме самата питчица. Само ето така. Ето вижте как изглежда. Така. И след това нареждаме всички питки ето тук. Следващото нещо, което ще направим, сега ще видите, като това е експеримент. Колкото големи искате да са, толкова. Така, притискаме лекичко. И започваме така, така, така и така. Супер!
ето нашата мини питка. Слагам ги ето тук. Ако някоя питка се получи много голяма, веднага можете да направите ето така. Примерно тази ми се получи на мен добра. Притискате лекичко, като не трябва да е супер притиснато. Така. Ако не харесвате случайно формата на вашата питчица, можете да промените формата, да не е чак толкова. Ето ги нашите питки, при мен се получиха 8, както ви казах вече. Тази е много маничка. Така, следващата стъпка е по желание. Аз лично не знам дали ще я направя. Не, следващата стъпка няма да мога да я направя. Затова направо преминавам към последната стъпка от нашето печене на тези косметики. В това броканче имам сусам. Мисля да ги намажа с жълтък, но тъй като аз нямам жълтък, ще сляза и ще си взема едно яйце и ще ги намажа с жълтък. Така, взех си яйчецето. Окей, всичко развалих. Ще опитаме така. Малко ще щупя още. Нямам купичка, затова да слагам тук. Жълтъка идва в ръката ми. Пренасям го. Здравейте, сега искам да приключа рецептата, тъй като те вече са готови. Ето ги. Само да ги видите по-добре. Да, ето ги и тях. Нашите питки са напълно готови. Няма да ги пипам, защото много парят. Току-що ги извадих. Не можах да довърша, тъй като ми падна батерията в предната част на видеото. Вижте ги колко са хубави. Дали на вкус са така, обаче не знам. След маничко пак ще се включа, за да видите как изглеждат отвътре. Само погледнете колко апетитно изглеждат отвътре. Погледнете сам. Истинска наслада. Невероятни са. Надявам се тези малки косотийки да ви харесват. И да, за да не забравите, ще повторя отново ще повторя нужните продукти. Нужните продукти за тези вкуснотийки са половин ковичка кисело мляко, няма значение какво, за предпочитане краве, но няма значение. Кафяна лъжичка сода бикарбонат, брашно 4 чайни чаши брашно и масло. Маслото ви трябва да бъде около 200 грама, но тъй като аз, както видяхте вече в първите кадри на видеото, нямах 200 грама масло и затова сложих само 2 степени лъжици маргарин. И да, общо взето един жълтък за отгоре да ги намажете и сусам. Това е което се иска от вас да си вземете и да си приготвите. Да, както и това и хартия за печене. Да. Това беше всичко от мен. Надявам се рецептата да ви е харесала. Ако е така, харесайте бутончето лайк. Ако ви хареса тази рубрика или по-скоро това, което съм намислила да направя, което е, както вече ви казах, за поредицата от видеа Готвим с Габи или както там искате го наречете, кажете ми предложения за имена отдолу в коментарите и дали сте съгласни също с това нещо, с тази моя идея. И да, надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, както вече ви казах,
цъкнете лайк, абонирайте се за канала, споделете видеото, ако мислите, че на някой ваш приятел ще му хареса. И да, кажете ми също отдолу, харесва ли ви рецептата, искате ли да продължавам да правя такива рецепти и ми кажете имена или име за тази поредица от видеа, която може би ще искате да продължавам да правя. Чао и много целувки от мен!